Ще станат близо 20 години заедно. 20 години. 20 години, да. Аз мога да ти разказвам много за цялата тази история, но дай да почнем сега с конкретният ти въпрос. Да, как реагира на това, че всички жените гледат, т.е. Първоначално да ти кажа как... Целуваш се с тях. Да. Аз съм го виждал с очите си как започна. Знаеш ли какво видях с очите си? Извинявай, че те прекъсвам. Имаше едно момиче с огромни гърди и ти започна да издаваш някакви звуци. Приближи се до гърдите и започна да издаваш някакви звуци. Тя се притесни. Като една горила. Беше. Точно това е. Аз видях, че ти откровенно се възбуди и това не беше полза. Ще ми се разсърдиш ли много, ако ти покажа какво са изрязали? Искаш да кажеш, че е имало повече? Правил си секс в студиото? Ще ми се разсърдиш ли много? Не, няма да ти се разсърдя. Искаш да ми покажа... Няма да ме докажа! Пусни си ръцете! Нямаш ме, Румен! Но това го изрязах. Беше малко в повече. И на сега ще ме намрази. Нормално. Но очаквай любов. Да, после как ти викаш на това нещо? Винаги съм искал да го направя в ефир и съм го направил, така че... Обаче сега моите режисьори няма да го изрежат. Това съм убеден в това нещо. Виж сега, не се срамуй сега. Иначе ти е било приятно. Стана ми приятно, въпреки че беше малко насилствено и вие видяхте, скъпи приятели, как ръцете ми бяха така. Да, наистина. Но краката ми бяха така. Насилствено беше, ама ей. Румене. Желанието не знае граници. За първи път ми се случва и да ми изнасилят в ефир, което не беше лошо. Не сме почнали още. Тепърва сме в, как да го кажа, опознавателната част. Да видим кой, какво, що, добре, че свършваме след малко, защото ще ме фана страх. Сега искам да говорим за едно нещо много интересно. То е по темата. Мисля, не че е свързано с мен пряко. Живееш на улица, на която има проститутки. Вече няма. Вече няма проститутки? Вече няма, да, само поради една причина. Направи един репортаж. Не, взех им хотела. Купил си цял хотел? Не съм го купил аз. А кой? Василки, аз толкова пари нямам. Що да нямаш толкова пари? Нямам, защото... Не се ли правят пари от телевизия? Не, от телевизия не се правят. Защо не се правят? Не се правят, не знам, не се правят. Ето ти ми задаваш въпрос, аз ти отговарям. И ти отговаряме чика едно към едно. Няма да ти кажа колко пари взимам, но не се правят. Не, аз няма и да те питам, защото аз съм възпитана водеща. Да. В България все още не може да се комерциализира това нещо. Трябва по някакъв начин да се променят нещата. Трябва. Искаш ли да почнем да променяме хората? Аз по някакъв начин, Аз съм казал, че искам да направя синдикат на водещите. Като каза за водещи, направи ми твоя топ 5. Моите топ 5? Да, твоите топ 5 водещи в България. Мъже. Мъже говорим. Мъже като теб. Да, като теб не, но мои са жени. Не знам къде... Добре, ни риба, ни рак съм айде мъже. Аз съм майка. Топ. Говориме топ. Да, топ 5. Номер 1, Румен Луканов. Номер 2, Иван и Андрей. Номер 3, Ники Кънчев. Номер 4, Дело. И номер 5, Митко Павлов. А мен защо ме няма? Защото ти си жена. Добре, направи твоите топ 5 жени. Топ 5 жени. Внимавай къде ще ме сложиш. Дарах ти да ми целуваш цизите преди малко. Топ 5 жени ми е много трудно. Защо? Почни от номер 2. То се знае, че номер 1 съм аз. Новинарки да включвам ли? Без Мира Добрева. Може ли? Не. Само тази дама. Не. Добре, започвам топ 5 водещи отзад напред. Добре. Номер 5. Галя Щърбева. Номер 4. Цветанка Ризова.
харесвам. Номер 3. Венета Райкова. Номер 2. Гала. Да. И номер 1. Василка! Благодаря ви. Аз искам да кажа нещо тук, че ако мен ме питаш за топ 5 водещите жените, на първо място съвсем искрено и истински заявявам, че Марта Вачкова трябва да е, защото е готина и забавна. Уникална, обичам я. Ти ме пита ясно от моята класация. Да. Ти не ме пита класация, ти ме пита моята класация. Обаче аз ти казах моето мнение за коя трябва да е номер 1. Твоето мнение. Да, добре. Има една игра при нас. След като огледаш шоуто, знаеш, 20 лева за 20 секунди. Извинеш, ще да ме питаш много неща, а сега не ме питаш нищо. Аз много искам да те питам, не може ли да те поканя у вас или ти у вас не можеш, заради Ина? Що? След като ти ме направи тук на... Какво от това? На дроп ме направи. Не, просто... Мисля си, че... Ама ти какво си мислиш? Че жените не ревнуват от мен? Знаеш ли, те улавят погледа ми. Улавят, че погледа ми не е мъжки, погледа ми е женски. Значи всичко може да ми е мъжко, окото ми вътре. Това, погледа, точно ти го казах, той е женски. Мигането ми, говора, който всичко е забавено и те усещат жените, когато флиртувам и непрекъснато дърпат мъжете си от мен. Верно. Абсолютно, да. Така, прекъсваме с това. Не искам да идвам у вас на гости, не искам Ина да ме бие. 20 лева за 20 лева. Чакай, какъв лош човек, бе, тя не бие никой. Не, да не ми направи нещо. Другия път ще ми разкажеш. Добре. Дали кой кого бие вкъщи. Никой никого не бие. Добре, вярвам ти. Сериозно ти Да, казвам? аз ти вярвам. Децата сме ги удрали до 7 години, от 7 години нататък сме спрели. Аз имам, бе. Аз съм се подготвила, ето, бе. Какво си мислите? Добре, ще ги вземе и двете, айде сега. Добре, айде, ти ни даде 100 000 лева, пък какво остава? Аз да не ти знам 40. Ето този път се дига. Ето така обичам аз, бакшиши. После казвай, че не сме ти дали, какво беше? Чакълък? Чакълък, да, винаги обичам. Така, какво ти носи късмет? Не знам, не съм мислил. Живота ми носи късмет. Никога не съм мислил. Нямам талисман, някой, който да каже, това ми е късмет. Би ли спал с Жасмина? Да, защо не? Естествено. Кого виждаш в еротичните си сънища? Аз нямам еротични сънища. Черен хевер или домашна лютеница? Черен хевер. Набожен ли си? Средно, как? Нямам определение. Да, набожен съм. Става въпрос, хода в църква, пала свещичка, ама вярвам, че има някаква голяма сила над нас. Има Бог. Ама дали е Бог точно, не знам да ти кажа. Но вярвам, че има наистина сила. Си вярваш, набожен си. Хъркаш ли? Хъркам, да. С какво дразни жена си? С всичко. С какво? Какъв ти е проблема? Какво? Какъв ти е проблема? Пише. Нямам проблем. Аз проблеми нямам. Другите ми създават проблеми. Аз харесвам ли ти? Харесвам ли ти аз? Ти дали ме харесваш? Аз дали ти харесвам? Ти дали ми харесваш? Да. Харесваш ми. И ти на мен. Ма страшно ми харесваш. Аз ти заклевам се да пукна. Заклевам се. Сделка или не? Въпрос. Сделка или не? Винаги сделка. Ще ме целунеш ли? Винаги. Заради кого би станал гей? Не знам. Никога не съм. Имам един въпрос. Как се определя човек дали е гей? Ти го чувстваш и го усещаш. Не. Мислил съм си. Става въпрос. Мислил съм, анализирал съм, пак съм анализирал, пак съм мислил. Има един въпрос. Да. На отговора на който човек сам може да определи дали е или не е. Според тебе не е ли малко рано да го задам? Не е рано, бе. Как ще е рано? Тук всичко е късно. Въпросът е следния. Иска ли ти се да направиш фелацио на мъж? И ако отговориш положително на този въпрос, пич, значи си гей. На тебе иска ли ти се това нещо? А какво е фелацио всъщност? Фелацио е свирка. Свирка. Не ги знам тия терминологии, не са ми познати. Мъчих се да бъда максимално, добре. Нали, как да го кажа, но що... Да му дам ли парите? Добре. Айде, заповядай. Пак е ловката. Ето, да. Талент си.